здраве. Добре. Соята си го пуснал? Да, окей, добре. Еми хубаво, пробвай, ако успееш, успееш. Ако не, просто тя самата права миналата година също ми даваше проблеми, там нещо я смазвах, правих струва. Но явно трябва още нещо да се прави по нея. Споделяме с хора, които мислят от нас и имат отношение като нашите. Еми хубаво, пробвай, ако успееш хубаво, ако не, ходи да пиеш вино. Добре, Крис. Айде. Чао, чао. И връзка между тях, вече бихме могли да си направим една петролни долари, островчета, заливане до башни. Просто коментар на една всъщност, аз добавя, че това е страхотно, което колегите споделиха, но може би трябва да е пълна годината на ситуацията с бежанците, освен въздействието на държавата, освен самоорганизирането наистина на толкова много качествени хора, които безразърно могат да се разберем, но все пак трябва да споменем и тези други хора, които също се безрезервно или най-малко пак използвайки някакви свои дълбоки ценности, в кавички, се опитаха да се организират по идеята за омразата, по идеята за разделението и ксенофобията. И те казват, че колегите казват, че хората, които поставят космични лица, провокират космични лицата на другия, тези хората, които поставят страх, провокират страх в лицето на другия. Видяхме абсолютно много космически сектори, патриотични